от 9 век. Дай сега да видим насам. И са ги разчиствали тук. Неща, но да разберем. Юли 66-та летвата. 1966 май. Реставрирана. Тук се качва. Вау! Не запомня. И какво са правили тук? Ритуали? И с какво се е пълнило? С вода? Като някакво кръщение. Топили се. Сега виждам, че бая са го начупили. Виж колко много парченца. Това е някаква си фигурка. Това сигурно е някаква гроб тук. Има един кръст. Кой знае, едва ли. Преди не сме го виждали, ба? По-далеч се вижда. Нещо и пише там, ама... Не се разбира. Само кръста се вижда. Не, тук се вижда този вой. Нещо вой. Както и да е. Това е направо плоча. Ма тя допълнително е изделкана. Мъгливо, приказно. Като в приказките. Тия камъначета малко са. Ей, това при теб сякаш е бил обработван. Може. Аз так му гледам, че ще виж колко сякаш са наслагани. Това е срязано. Това сякаш е така са долепени. Имаше това. Да бе, то по принцип такава е скалата, ама. Но е това, виж го и тук как е удобното. Е това как е удобното. То вече няма как да е естествено. И точно край кутево.
Его и това е тук е обработено. Да. Тъй, че може да има и други фигури да е имало. Дупки има, две. Тая И повече там като... горе също. И там най-отгоре началото чак има удобнатинка. Ама това е, че... О, тя виж какви фигури има тук. Ей. То това са, да. И тук пак някакви закръглени работи. Е, тук. Но явно доста са го изпочупили и след това са го събрали. Ей, тук са го подпрели си и това е иззиданото. Да, и това е допълнително. Защото вече трудно се е могло да се закрепи това. И това направо са го закрепили с това. Ми то и това го са го подпрели. Да, и това. Тук също, къде са ги снадили нещата. Тия дупчици ми изглеждат доста стари. И тук същите. Може би за свързването са ги използвали. Защото и тук са свързали две части и тук. Може. И след това са паднали. Но и тия шарки преди не бяхме ги виждали. Тук е интересно в тлъбване имаме. И тук си личат издълбаванията. Даже може и да има нещо като надпис. Само че Много. то по цялото е това. Чакат отдалеч, като загледаш. Тук ми идва чак. Тук се вижда някакво триъгълниче нагоре, като буквата. Тук сякаш има кръг. Даже чакай малко я. Чакай. Така на видеото тук се вижда по-ясно, отколкото реално там. Да. Е това. А до него още едно такова сякаш. Но това може и самото дялкане да е създало такъв релеф, без да са го търсили. И това е кутело на Велики